Здравейте! В днешното предаване ще представя едно заболяване, което се предава чрез ухапване от комари. То е разпространено в страни с умерен, субтропичен и тропичен климат, включително в Северна Америка, Австралия, Латинска Америка и Южна Европа. Това е дирофиларозата, по-популярна като сърдечен червей по кучетата. Разпространението на заболяването изисква наличие на междинен гостоприемник. Болестта не се предава директно от куче на куче. Разпространението на болестта следователно съвпада с летежа на комарите, който може да продължи целогодишно в много части на света. По думите на доктор Кънев, преди 20 години се е приемало, че заболяването не може да съществува в България, но днес то реално го има у нас и представлява сериозна заплаха за здравето на кучетата. Дирофиларозата вече се среща във всички области на страната и проблемът ескалира все повече поради ниската степен на профилактика. Рискът от заразяване е по-голям при животните, които се отглеждат на открито и са изложени продължително време на атаките на комарите. Всички породи кучета могат да бъдат засегнати от сърдечния червей. Дългокосместите също не са защитени от ухапванията на комарите и те страдат от това заболяване. Доктор Кънев уточни, че заразяването може да стане и по кръвен път при кръвопреливане. За първи път в моята практика аз срещнах заболяването през 2002 година при мъжко куче, безпородно на 7 години, отглеждано в апартамент като домашен любимец. Интересното е, че това куче бе родено и живяло само в София и никога не беше пътувало в чужбина или на повече от 30 км извън града. Описаното куче имаше 7 възрастни дирофилари в сърцето. Причинител на заболяването е кръглия червей, дирофилария и митис. Възрастната форма на този паразит се локализира в сърцето на крайния гостоприемник и по-точно в дясното предсърдие и камера и белодробните артерии. Дължината на мъжките паразити най-често е от 12 до 18 см, а на женските от 25 до 30 см. За целия жизнен цикъл на паразита са необходими два вида гостоприемници – крайни и междинни. Междинните са женските представители на над 70 вида комари. В тях преминава развитието на приетите чрез кръвосмучене от заразени животни ларви или така наречените микрофиларии. Чрез линеене, ларвите последователно преминават от първи във втори и трети стадии, който е инвазиоспособен. Това превръщане се осъществява в рамките на 1 до 4 седмици, в зависимост от температурата на околната среда. Ларвите от трети стадии мигрират до хобочето на комара. При следващо кръвосмучене, инвазиоспособната вече ларва попада в кръвообращението на крайния гостоприемник. Такива са домашните и дивите представители на канидите и фелидите. Типични крайни гостоприемници са кучетата, вълците, чакалите и лисиците. Боледуват също котките и порчетата. В тях попадат ларви в трети стадий, които постепенно се доразвиват до четвърти и пети стадий, след което се превръщат в възрастни индивиди, които се локализират в сърцето на крайния гостоприемник. Възрастните женски паразити отделят в кръвта на крайния гостоприемник огромен брой микрофилари, чакащи да бъдат погълнати от комарите, като по този начин се затваря цикълът на развитие на паразита. Колкото е по-голям броя на възрастните паразити, толкова по-тежко е протичането на болестта. Целият цикъл на развитие от микрофилария до възрастен индивид продължава 6-10 месеца, а паразитирането в сърцето е 3-5 години. Микрофилариите пък могат да останат повече от 2 години в кръвния ток на кучето. Основните неблагоприятни ефекти от заболяването се причиняват от възрастните паразити, които се намират в пулмонарните артерии, дясната част и дясната част на сърцето, където могат да причинят механично запушване на трихоспидалната клапа. В началото от присъствието на паразитите се получава възпаление на кръвоносните съдове и белодробни инфилтрати около засегнатите съдове. Когато се засегнат голям брой белодробни артерии, кръвта започва да преминава трудно през белите дробове. Стига се до повишено белодробно кръвно налягане и
натоварване на дясната половина на сърцето. След време се развива дясностранна сърдечна недостатъчност и се стига до така нареченото белодробно сърце. Най-често минават няколко години от заразяването, преди кучетата да проявят клиничните признаци на сърдечния червей. Затова заболяването се диагностицира основно при кучета от 2 до 8 години. Заболяването е рядко при кучета под една година, тъй като на микрофилариите са необходими няколко месеца, за да се превърнат във възрастни сърдечни червей. За съжаление обаче, в момента в който се появят клиничните признаци, заболяването обикновено е доста напреднало. Най-често наблюдаваните признаци на дирофилариоза са несилна, суха кашлица, задъхване, лесна уморяемост. Всички тези признаци са най-добре забележими при физически натоварвания. Ловните и служебните кучета не могат да изпълняват предназначенията си. При аскултация ветеринарният лекар може да установи необичайни белодробни звуци, сърдечен шум и аритмия. В по-напредналите случаи на заболяването и сърдечна недостатъчност може да се яви асцит и отоци на крайниците. Засегнатите животни отслабват и развиват анемия. При масивна инвазия и физически натоварвания може да настъпи внезапна смърт. Характерен синдром при дирофилариозата е запушване на вена кава от паразити или така наречения кавален синдром. Микрофилариите са из цялото тяло на опаразитеното животно и често запушват малките кръвоносни съдове. По този начин се увреждат белите дробове, черния дроб и бъбреците. Заболяването основно се диагностицира с антигенен тест чрез кръвна проба. Другия метод за диагностика е микроскопско изследване на кръв за наличие на микрофилари. Рентгенографията и ехокардиографията също имат важно значение при диагностицирането на сърдечния червей. В момента съм с женското сибирско хъски Джина. Наскоро го диагностицирахме, че е положително за дирофилариоза. Това е неговия положителен кръвен антигенен тест. Потвърдихме заболяването и чрез микроскопско изследване на капка кръв, в което се видяха микрофилариите. Тя все още няма явни типични симптоми на заболяването. Жизнена е, весела, не проявява никакви признаци, но естествено това е до време. В момента е назначена терапия, която се следва. Основното, което трябва да се знае от собствениците на кучета, е, че тази паразитоза може да бъде контролирана единствено с правилната и редовно провеждана профилактика. Задължителното изследване за дирофилариоза на домашните ни любимци трябва да се провежда веднъж годишно при всички кучета над 6 месечна възраст. Най-добрият вариант е антигенно изследване в комбинация с микроскопско изследване на капка кръв. Лечението на дирофилариозата, освен трудно, е и скъпо. В напредналите стадии на заболяването смъртността е голяма. Затова по-лесна, ефективна и далеч по-евтина е профилактиката. Тя може да започне още от 2-месечна възраст при малките кученца. Има различни препарати под формата на пипети и таблетки. Профилактиката трябва да се прави задължително през топлите месеци, от април до ноември, когато комарите са активни. Много паразитолози вече препоръчват целогодишно провеждане на профилактиката заради случаи на заразяване извън сезона. Препаратите за профилактика действат само на микрофилариите за период от един месец от заразяването. Затова е важно да се прави профилактика на интервали не по-големи от 30 дни. Преди започването на профилактиката е задължително да се направи кръвна проба, за да се провери дали животните вече не са заразени. В зависимост от съответния стадий на заболяването и общото състояние, вашият ветеринарен лекар ще избере най-правилния начин за лечение. В последните години се установи, че причинителят на това заболяване, паразита Дирофилария имитис, живее в симбиоза с бактерия, наречена Волбахия, което има важно значение и дава нови възможности при лечението на това коварно и тежко протичащо заболяване.